Съветът за сигурност на ОНЕ прие резолюция, с която прекратява мандата на мисията в Судан. Това стана след като от Судан поискаха незабавно прекратяване на интегрираната мисия на Организацията за подпомагане на прехода в страната. От понеделник ще започне тримесечен преходен период, който ще позволи напускането на персонала на мисията. Съвета за сигурност на ООН гласува за прекратяване на политическата мисия от няколко стотин души, посветена на преустановяването на гражданската война в Судан. Русия се въздържа при единодушното гласуване. Посланниците на Съединените щати и Обединеното кралство изразиха безпокойство от решението за изтегляне от Судан, но заявиха, че този ход е бил неизбежен, като се има предвид желанието на суданското правителство да прекрати присъствието на мисията. Въпреки че Съединените щати гласуваха в подкрепа на тази резолюция, за да се даде възможност за безопасно и организирано изтегляне, заместник посланникът на Вашингтон, Робърт Ууд заяви, че страната му е сериозно обезпокоена, че намаленото международно присъствие в Судан само ще послужи за окоражаване на извършителите на жестокости. Обединеното краство не би избрало да закрие мисията в този момент. Оценяваме високо работата, извършена от програмата преди и след избухването на конфликта. Но като се има предвид на искане на суданските власти за незабавно прекратяване на мисията, ние нямаме избор. Военизираната група, известна като сили за бърза подкрепа, която се създаде от милиците Джанджауит, воюва срещу суданската армия от средата на април. Тогава месеци на напрежение прераснаха в открити боеве в столицата Хартум и други градски райони. Конфликтът разруши страната и принуди повече от 6 милиона души да напуснат домовете си, като отидат в по-безопасни райони в Судан или в съседни държави. Представителите на ООН допълниха, че организацията ще продължи да се опитва да помага на суданците, чрез продължаващото присъствие на различните хуманитарни агенции.